Първата голяма империя, издигнала се на територията на древна Месопотамия, се нарича Асирия. В днешното видео ще ви разкажем как една малка държава се превърнала в най-жестоката империя на времето си, но преди това харесвайте видеята, споделяйте ги с приятели и се абонирайте за канала. Асирийците били истински майстори на военното дело. Тяхната история започва през второто хилядолетие преди новата ера като невзрачна нация в северна Месопотамия. Държавата е създадена в град Асур, днешен Ирак. Търговията в града се развивала благоприятно и Асур просперирал и растял с огромни темпове, което щяло на по-късен етап да го направи център на могъща империя. Според библейските писания за основател на града се смята Ашор, който бил внук на Ной, човекът, който според Библията построява така наречения ковчег и преживява големия потоп. Езикът, на който говорили асирийците, се наричал арамейски. Той бил най-близък до езиците на техните съседи, което спомогнало за икономическото развитие на империята. Първият велик император на Асирия бил Ерисум I. Той царува от 1974 до 1934 година преди новата ера. По негово време в град Асур се случва нещо невиждано досега – свободна търговия. Той позволявал на всеки търговец сам да определя какво купува и продава, без да има пряка намеса на управлението. В резултат на това градът станал изключително важен за цяла Месопотамия и славата му бързо се разнесла. Не след дълго обаче в района започнали да кипят военни конфликти, което оказало негативно влияние върху търговията. През 1792 година преди Христа нова сила се надигнала във Вавилон. Хамураби, който бил цар на аморитите, не само утвърдил влиянието си над Вавилон, но и завладял огромна част от земите на Асирия. Асирийците обаче не се примирили лесно с този факт. Нововъзкачилият се крал на Асур Шамши Адад I предизвикал бунт и успял да изтласка аморитите. Водени от него, асирийците започнали да се превръщат в регионална сила, като разширяват владенията си, завоювайки цяла северна Месопотамия. След смъртта на Адад и Хамураби обаче за региона настъпили турбулентни времена. Следващите владетели на Асирия успели да овладеят напрежението и да запазят новопридобитите територии, но не могли да ги разширят. Те били решени по-скоро да укрепят границите, за да могат да се защитават от чужди набези. Няколко стотин години по-късно на престола се качва крал Асурбанипал I. Това е период, който носи изключителни промени за империята. Под негово ръководство империята разширява границите си. Той не просто печели независимост за Асирия. Неговото царуване е повратна точка в историята на кралството. Изпълнен с амбиция, той мечтал да бъде равен с египетските фараони. Асур започнал военни действия на юг и в същото време изградил дипломатически отношения с Вавилон и Египет. Така асирийците станали една от най-великите сили на Близкия изток. Неговите наследници обаче не наследили нито амбицията му, нито острия му ум. След известно време империята отново станала нестабилна до 1265 година, когато управлението поема Шалманесер I, който решава да прекъсне дипломатическите си отношения с Вавилон. Той искал Асирия да разшири владенията си извън Западна Азия. Той завладява Анатолия и установява колонии в Кападокия.
Синът му Тукулти-Нинутра продължава постъпките на баща си, като завладява Вавилон и се провъзгласява за крал на Сумерия и Акад, титла, която по онова време била най-престижната в региона. Асирия безспорно станала най-висшата сила в Месопотамия. В историята обаче винаги има обрати. По време на бунт във Вавилон, Тукулти е убит от собствения си син, което слага края на първото велико царуване на Асирия. Въпреки това, имперските амбиции не приключили до тук. Тиглет-Пилесер I повежда асирийците към нови подвизи далеч от родината, като успява изцяло да превземе Кападокия и Армения. След неговата смърт историята на Асирия отгърнала нова страница. Новият владетел на империята се казвал Асурнасирпал II, като царуването му започва през 883 година преди новата ера. Той бил първият велик крал на Нео или новата Асирийска империя, разширявайки границите й във всички посоки. Асирия разцъфтявала по време на неговото управление, но той се славил като жесток владетел, който всявал истински ужас в хората. Има разтърсващи истории за неговата жестокост към роби и военнопленници, които били пленени по време на кампанията му. Екзекуции и немислими мъчения очаквали всеки, който бил враг на империята. От 745 до 727 година империята приела изцяло нова форма, като за пръв път в историята Асирия прилага идеята за централизирано правителство. Завладените земи били провъзгласени за провинции, всяка със собствено управление. Те били длъжни да плащат данъци, както и да осигуряват военна помощ, когато е необходимо. По това време асирийската армия се превърнала в абсолютна сила, като се смятало, че са били по-добри бойци дори от римляните. Асирийците контролирали всички търговски канали по земя и вода, което им дало пълен контрол над цялата търговия в Азия, но амбициите им не спрели до там. През 729 година крал Тиглет-Пилесер III е провъзгласен за крал на цяла Азия. Подемът на империята продължил до 631 година преди Христа, когато загинал последния велик асирийски крал Ашаб-банипал. След неговата смърт стабилността на империята започнала да се пропуква под набезите на номадски племена от изток и юг. Това води до падането на империята през 612 година, която никога повече не се възражда. Благодарим ви, че останахте до края на видеото.